Поздрава од Петја за прекрасниот ми мъж Маријан, дето многу го обичам, и за нашите 3 деца, за Борислава, за вас кој Светослав Германија отиваме. Борим се за децата си, чујте тази песен. Семејството на Петја и Маријан е на прво място. За децата се борим ние, всяка трудност и умора, заради вас сила с која за децата си отидохме, за тяхната съдба, да имат всичко Борислава, да не знаят за беда. Мајко Бориславо и татко, вас го чакајте, пазете ни децата, вие сте нашата упора, вие сте ни душата. За вас е този поздрав, за вашето добро сърце, ке ни гледате децата. Моето ангелче си Борислава, сърцето ми си ти, момчетата ни вас кои Светослав, за вас татко и мама се борят. За децата си живеем, за тях даваме всичко. Семейството на Петја е на първо място. Васко, Борислава, Светослав, нашето богатство и чест, за вас работим здраво, тук и сега и днес. Петја и Маријан ви обичат, ви сте ни света, заради вас вървим по този труден чужд път. Помнете го добре, където и да сте по света, семейството на Маријан е над всичко на земята. За Борислава, Васко и Светослав, и за мама Борислава и татко Васко, сме много обичани.